на такъв екшен, бате. Тази страст се зароди от една книга, която се казва "Пътешествие под звездите". Разказва се за един французин, който изминава 8000 км от Египет до Сантяго де Компостела. Пеша. Книгата успя да събуди в мен истинска жажда за приключения. Скоро след това прочетох и втората му книга, в която той изминава цялото разстояние от Аляска до огнената земя в Южна Америка. Този път с колело. Идеята ме грабна и не след дълго прочетох и други книги на същата тематика. Бях решен, че искам и мога да го направя. Страстта ми даваше сили да продължавам напред, въпреки предизвикателствата, които срещах по път. В първите 24 часа от приключението бях изненадан от пореносен облак, почти 41 градусова жега, бях бомбардиран от мълнии през нощта, изгубих якито си, светлоотразителна жилетка и една шапка. И това далеч не е всичко. Когато реших да изсуша влажния брезент на палатката си близо до Дунав мост, ме ожили пчела. А аз съм алергичен и съм близо в болница от ожилване. Въпреки че бях взел нужните медикаменти със себе си, кракът ми значително се поду, което допълнително усложни пътуването, но пък си казах, вече съм на границата с Румъния, така че нова държава, нов късмет.